Здравейте и честита нова 2023 година! Пожелавам ви тази да бъде още по-шарена и още по-яка от миналата. И като заговорихме за новата година, чудили ли сте се някога какво ще стане, ако вземем един банан и го потопим в една чаша с течен азот? Минус 196 градуса, много студено, много опасно. Винаги, когато работим с течен азот, трябва да носим ето такива ръкавици, нали, за да ни е защитена ръката и знаете, безопасността е на първо място. Да взимаме банана, течен азот, потапяме, започва да ври, което е напълно нормално. Аз знам, защото съм професионалист и това го правя за втори път. Добре, мисля, че вече е готово. След като извадим, има един тест, който може да проверим какво всъщност се е случило с банана. Именно замръзва. Но, за да проверим дали наистина е замръзнал, може да пробваме и ето това. Не го правете вкъщи. Лоша идея. Бележка до мен, не прави това повече. За още бананови експерименти с течен азот може да последвате партия Агенция Маркета. Благодаря и чао!